data última. No he querido sacrir. Пак там трябва да му направиш, ама не знам как да му ги направиш да не излиза. Застина там. Търси си хладно някакво. Ем на слънце нашарено. И хапа дори. Хапа тревица, нали? Mm-hmm. А, трябва е да ела зелета, зелената. А, не, това е. Не вярвам това.